Маестро Кристиан Коев, известен като златната флейта на България, се показа в ново амплуа. Музикантът представи първата си самостоятелна изложба в Бургас. Флейтистът с златните пръсти започва да рисува на шега едва преди няколко месеца, но избира сложната техника на маслото. Подобно на концертите и картините му приличат на музикални композиции. Взрив на цветове, емоции и чувства, така критиците определят първите му художествени творби. В изложбата са подредени картини на дамата на сърцето му, също художник, не професионалист. Интересът към творбите на двамата е голям, вече имат покана за изложби в Кипър, Австрия, Италия.